Здравейте! Вие сте с новините на МТЕЛ. Аз съм Цветелина Михайлова. До началото на април цялата мобилна мрежа на МТЕЛ ще бъде модернизирана, а до края на годината компанията планира да разшири покритието на фиксираната си мрежа, като също така добави нови 100 000 домакинства към клиентите си. Това обяви пред медии главният директор технологии на Телекома Хорст Пертъл. Компанията планира повече от 150 милиона лева инвестиции през 2015 година за развитие на своята мрежа, както и на продуктите и услугите, които предлага МТЕЛ. Стабилни нива на инвестициите, като за последните 10 години компанията е инвестирала повече от 1 милиард и 700 милиона лева. Само за 2014 година инвестициите надхвърлят 200 милиона лева. Припомням ви, че в момента 3G мрежата на МТЕЛ със скорост до 42 мегабита в секунда покрива 70% от населението в страната, а в цялата ни 3G мрежа може да се сърфира със скорост до 21 мегабита в секунда. Амбициите на Телекома са тази година да внедри технологията Network Function Virtualization, която ще позволи много по-бързи услуги, по-лесно въвеждане на нови такива и по-ефективен пренос на данни. Проектът МТЕЛ Екогрант получи отличие в категория инвеститор в околната среда на 12-те годишни награди за отговорен бизнес на Българския форум на бизнес лидерите. МТЕЛ Екогрант е ежегодна дарителска програма, която финансира малки, но стойностни проекти в областта на екологията. Грантовата програма се провежда за седма поредна година, а благодарение на нея над 20 проекта бяха реализирани успешно. Повече за проекта ще ни разкаже Илияна Захариева. Наша инициатива за 6-та година, с която подкрепяме малки екологични проекти, малки, но стойностни бих казала, в размер на 15 000 лева. И за 2014 година имахме 30 проекта, които участваха. Мога само да ви кажа, че от началото на МТЕЛ Екогрант до сега ние сме дали над 500 000 лева в подкрепа на екологичните проекти. И смятам, че това е много важно, защото като че ли големите проекти и инициативи успяват да намерят финансиране и подкрепа, а с малките това е по-трудно. И точно на тях ние подаваме ръка. Край на новините е време за седмичния ни въпрос. Не забравяйте, че ако участвате в играта ни и давате верни отговори на въпросите ни във Facebook, можете да спечелите смартфона Samsung Galaxy A3. Въпросът тази седмица е: колко проекта подкрепи програмата МТЕЛ Екогрант през 2014 година? Това бяха новините на МТЕЛ. Гледайте ни следващия път. Довиждане!